Здравейте хора, днес ще продължим епизод 1 на Clash of Clans. Да, в момента тук един мой приятел, може да се абонирате за него, YouTube Spinner BG. Сега нека почваме с Clash of Clans. Сега и той ще почне след малко да снима. Дай да намалим малко звука да се чувам. Сега и той ще почне да снима след малко. Да. Да, ето, много са ме взели. Аз имам слабо кралство. Вау. Той не казва нищо. Да, нека сега да почне след 3 минути да снимаме. Да. Да, сега ще нападнем. В мен тук се карат за YouTube канал. Да, и сега... Бей, помазих да играм. Да. Все пътя. Той не може да снима. Стай се. После бе пъти, дай сега. Той снима вече. И да. Аз съм Баси. Простия. Не мога да нападна нито една. За да не мога да взема. Има една новина, купи си спинър. Втора потреба. Базикам се. Светещ. О, доста... Ние го взехме. Да. 34% осрана се. Да, и сега като вземем всичко, ще направим други поредици на Clash Royale и на една друга игра, която доста е хубаво задиране сега. Да. Clash of Clans много съм слаб, пръшнат много. Между другото, да. Да си направим сега и той почна да снима. След като направим всичко, от много време не съм влизал в Clash of Clans. Трябва да почвам да апдейтвам и да апгрейдвам стените. Да, даже между другото ще има и поредици на тази игра Clash of Clans и на Clash Royale, защото много хубаво трябва да снимаме. Да. Да, и той почна да снима. Да, и той като почна да снима. И хора, искам да помогнете на моя приятел YouTube Spinner BG, да се абонирате, да му помогнете. И искам да ви кажа, това беше от мен. Айде, чао, чао.